Хладилното ремарке, което карам аз, е разделено на две зони, като там е едната зона, а тук е допълнителният агрегат. В това ремарке могат да се возят храни на две различни температури, като те се разделят посредством този, как да кажа, дюшек, матрак, колчон. На различните места му казват по различен начин. Преградна стена, разделителна стена и както още искате го наречете. Посредством него, да кажем, напред сте натоварили портокали, които се карат на 5-6 градуса. Товарите 6, 8, 10 палета, там колкото имате портокали. Слагате преградната стена, след което си товарите останалата стока, да кажем, тя примерно е на друга температура, като например краставици, домати, те се возят на 10 градуса. Слагате преградната стена след портокалите, нареждате назад, товарите назад краставици, домати, тиквички, чушки, без значение, неща, които се возят на една и съща температура. И след което нагласите посредством управлението на агрегата, нагласите зона 1, която винаги зона 1 е отпред, нагласите зона 1 на колко градуса искате да ви охлади и зона 2, която винаги е отзад и нагласите температурата, желаната температура на зона 2. Така можете в едно и също ремарке да транспортирате различни стоки, които се нуждаят от различна температура. За още въпроси, моля пишете в коментарите.